бензиностанция Петрол, Казанлък, западно. Стария път за язовира. И на запад за посока Карлово. Калофер. Дойде му времето. Този път не е виждал асфалт, от когато е асфалтиран от тоталитарно време. Даже са постарали информационна табела да сложат. Значи това ще бъде новата велоалея и ремонтирам пътя Казанлък, язовир Копринка.
Она е изградена и тук ще минава велоалеята. Новата велоалея и пътят даже ще стига и до Севтополис, само че Севтополис древния няма да може да се види, защото е потопен в язовира.